Е, добре. Няма моето, и ниски да имаш, и високи, няма... Добре, добре, пак се качи добър. Ва? От тук е, само ще направиш ни дупки само. Ще да окачи. Так холодна ли е тук добър? Не. Той ще окачва. Иде сега да правиш тапи, спеса. Не, той ще мине така. Там ги тренираш, ако дигаш тук като такова. Гео, къде го носи, гео? Моята е тя едната. И виж, едната има по другата ня. Ясно. Ето трябваше да миниш. Тя много ме на Хондата пак. Ай, давай! Мамо! Мамо! Оп, оп, оп! Оп, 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 оп! Ова не го дръж мотора, ще се удари. Мама, му бомба. Пробай го на първо, ама той ще вземе да... Както пета си стои. За точно да им бъде. Видиш? Бъдто е обладен бъде. Ей, дяди го, ей! Е, ей го най-зият! Дай, дай! Ех, майка. Какво съм си при тема? Не, че пи си при си. Дай, дай, дай! Майко, кучеш! Много ще пъш, бе, кучеш! Малка пипър. Толко трябва да варим, някъде ще го издърпваме, бе. Долу чакат още 20 човека, гейте.
имаш пари, кой ще те търпа? Кой не кой бъдър? Да, служи качуката. Камъка, камъка. Камъка. Аре. Става, взима това да бъде. Роди! Роди, къде е? Къде е, Роди? Дудо, втора ли или първа? Но се не беше. Дай! Оп, оп! Дай! Гад! Дай, гад, бе! Дай, падна скоростта още там. Падна, той... Дръжга са никого за Берг. 450. Дай, гад! Тя също разстояние, Кирица, тя е... Тя е нука мино също разстояние ти. Може ако беше спета, да... Колко минути бяха? 4? 4. Кое? Инжекцията ли? Ние, брата, той когато ви дойде глупо, му към познатите ми дойде. Дай! Оп! Той си взима. Той сега си мост. Не. Той ще пуши, бе. Дай! Пак добре, зе.